Край кърджалийското село Татул на висок хълм в местността Кая-дере се намира уникално тракийско светилище. След Перперикон това е вторият по значимост тракийски паметник у нас, твърдят археолози. Обявяват Татул за светилище на Орфей и смятат, че тук се намира дори гробът му. Комплексът се състои от древно езическо светилище и средновековна крепост. Високата около 5 метра скала е превърната от човешката ръка в пресечена пирамида. На най-високото място се намира гроб с неправилна форма. Към него се стига по стълба, издълбана на северната страна на пирамидата. По втора стълба, съставена от 4 стъбала, се отива към друг гроб, издълбан в полукръгла ниша в западната страна. И двата гроба са така направени, че да са изложени за поклонение. По съседните скали са оформени колотови площадки, ниши и системи от улеи за събиране на вода. Съществуват много теории за светилището. Смята се, че то е храм на митичния певец Орфей. Според други учени в Татул е гробът на цар Резус, който се е сражавал в Троянската война на страната на троянците. По мнението на специалистите, храмът е направен не случайно на висок хълм. Целта е била да се вижда отдалеч и да привлича простосмъртните за почит към погребаната там митична личност. Входът към светилището се намира от северната страна, точно под камъния гроб. Вратата е висока само 90 см. Тесният вход говори, че в храма са влизали само привилегировани. Смята се, че Орфей може би е погребан точно на такова място. Като полубог, получовек, след смъртта си той трябва да е положен между небето и земята. Високата скала на светилището в Татул е подходящо място за гроб на митичния певец. Теориите, че това е храм посветен на Орфей, се потвърждават и от последните археологически открития. Експедицията, ръководена от професор Николай Овчаров, открива уникална бронзова статуетка на певеца. Тя е висока 10 см и представлява фигура на мъж, който се е подпрял на лира. Дясната му ръка е вдигната над главата и държи плектър, рогова пластинка за придърпване на струните. Археолози обясняват, че скулптурата има останки от щифтове за прикачване, което говори, че е възможно да е част от цяла експозиция или подвижен олтар. Друго от уникалните открития е пластина от 22 каратово злато с диаметър 4 см. Тя представлява полукръг с дупчица отстрани. Според професор Николай Овчаров е била използвана за ухо на ритуална маска или за пришиване върху кожена броня. Впечатляваща е частта от жречески жезъл, изработена от керамика с изображение на слънцето. В средата е оформен отвор за монтиране на дръжка. Може би жезълът е принадлежал на самия Орфей. Светилището е само част от много по-голям култов комплекс, който предстои да бъде проучен. На север от Татул има други скални масиви с множество ниши и гробници. В околните ниви многократно са откривани гробове и предмети от античността.